Здравейте! Започва борсовата информация, подготвена за вас от Алеко Дянков. Аз съм Ясмина Страхилова. При днешната предборсова търговия в Чикаго, контрактите на основните зърнени култури се движат надолу. По обяд майските фючерси на пшеницата са с минус цент и една четвърт до 550,50 за бушел, а царевицата губи 3 четвърт цент до 4,28 долара. Овесът от юлските фючерси е нагоре с 1 четвърт цент до 337,25, а цената на ориза от септемврийските доставки пада с 11 цента до 14,69 долара за 50 кг. Соята от майския контракт днес поскъпва с 2 цента и 1 четвърт до 1161,50 за бушел, а соевото масло добави 0,12 цента до 46,14 цента за фунт. Соевото брашно пък е нагоре с 1,50 до 337,10 долара за тон. В Париж зърнената търговия започва на зелено. По обяд майските доставки на пшеницата добавят 50 цента до 201,50 евро за тон, а царевицата от юнския контракт поскъпва с 75 цента до 192,75 евро. Майската рапица обаче записва минус половин евро до 451 за тон. На селскостопанската борса в Ешборн за един тон обезмаслено сухо мляко от майските доставки се предлагат 2200 евро, за един тон масло с доставка през същия месец се искат 5900 евро, а цената на 100 кг априлски картофи за преработка е 38,50 евро. Днес цените на петрола продължават нагоре. Американският суров нефт добавя 94 цента до 85,96 долара за барел, а сортът Брент се продава за 90,56 долара, отчитайки плюс 82 цента. По обяд природният газ на нидерландската виртуална борса TTF струва 30,27 евро за мегаватт час, което е плюс 74 цента. Видяхте борсовата информация по AgroTV? Останете с нашата програма!